И здравейте, страхотни хора! Аз съм Иван. Надявам се добре да ме чувате, защото съм с слушалки, т.е. пък съм от друг телефон. И пише, че уж, да, микрофонът, че е включен. Чакайте пак да видя. Да, пише, че е включен. И днес ще играем на една много... Не знам дали е толкова стара, но една игра, която е... Тя е тази. И в момента съм от iPhone, защото на моят телефон не мога да изтеглям. А пък тук съм изтеглял от преди. И я махнаха и от App Store, и от Play Store, който е на друг ден на нормалните телефони. И понеже тук, когато съм бил по-малък, съм я изтеглил и ме е останала тук. Ето. Не знам дали я знаете вие, но може да я знаете. И се надявам добре да се чувам. Ето. И тук да я потърся не става. Ето вижте какво излиза. Нищо. Значи, понеже имам изтеглена, тя от 2023 или 2024 са махнали, но не знам и надявам се да не забива, защото този телефон е стар. И малко ще поиграем на нея. И утре не знам какъв клип да снимам утре, но ще реша. И... сега чува малко странно за мен от играта. И се надявам микрофона да се чува добре. И това е такава игра, ще гледам клипа да е по-кратък. Защото ако е по-дълъг, не знам въобще как ще го прехвърля. Сетих съм. Ще вляза с акаунта и ще прехвърля. Право ще му кача И аз всъщност тази игра знам още от много преди, от 2019, не още от 2018 знам, и 2023 някъде там я махнаха. Това силно изтеглена, още от преди. А пък на другия телефон я нямам, понеже тя малко преди да го взема, я махнаха 2023. Майче, 2023. И това си нормална игра, като така да бяга и да се събира стотинки. И това ще взема. А също така и причината да снимам от този телефон е, че просто мога да се зарежда в момента. И след да снимам на клип да посвети, но не знам. И всъщност аз преди, когато имах стар канал в YouTube, имах клипове на нея, които игра пак от 2019. Но тогава моя профил като цяло се изтри. Ония канал беше доста по-стар. Този от 2020. Не знам какво беше. Ще излезе отгоре. И... падна. Не, няма да продължавам. Но те понеже са махнали и примерно ако ми даде нещо... може да играя с тази. Ето, не може да се изтегли. Ето излиза, че не може, пък аз имам. Да, имам. Тук това дали ще ми го зареди. Не знам. Да, зареди ми. 25 това е сега, което го споделихме. Другото е било чак на 29 марта миналата година. Ето 25 януари 2023 тогава работеше. Те матаха някъде към... не знам. 2023 накрая беше някъде. Какви тук има един век. Няма сега. За това, че...
някой като натисна това, примерно remove ads, ето. Но то дори не излиза и цена да се плати. Remove ads, тук вече не може. Още малко ще проиграем. Мисля да снимам още едно видео, докато не му иска да батерията. Напротив. Сега като ме включи да играе вечер. То последни, когато я спраха с игра и я спраха на някаква тайска версия, може, защото нищо такива лампи и мостове тайски. Да, всеки това ще бъде най-лесният начин, който да си вляза в програмата и да изляза после. И да окача да изляза за видеото. И другото видео. И всъщност съжалявам, че отдавна не съм качвал, но просто следното видео беше майчка, да. Точно сега да нямаше още едно видео, но майче не нямаше. Чули така, аз ще ви това нещо реклама. Да, е това. Но въпросителният знак да ви ще западне. И нагоре. Защото аз се пробвах да изтегля на моят телефон. И просто тя много бъгваше тази игра. Аз съм взема това. И да, и това беше. Учвам да снимам другия клип. И пак ще малко за игра, все пак. То хубаво, че съм е запазил. И да, и до после. Ето примерно да знае това стор. Ето, има да го купя. То дори реклами няма, защото вече е изтрита. И да, до после. Сега се спера тук.